Здравейте, Bulgarian Tutorial. Сега ще ви представи как може да направите вълшебен черно-бял ефект с стил Холивуд на ваша снимка. Ето това е снимката в началото, преди да започне работа, и аз ще ви покажа как да направите ето този черно-бял и красив ефект. Така, започваме. Така, за да стане тази снимка черно-бяла, отиваме долу на Adjustment и избираме Black and White. След което ви се появяват тези настройки. За целта тук ще използваме само червеният и жълтия цвят. С червеното са, ако го преместваме, виждате, че става по-тъмна и по-тъмна снимката. Аз ще оставя някъде тук. А жълтото осветява най-светлите участъци. Значи всичко бяло ще стане още по-бяло. Ето, забележете как се променя. Зависи от снимката, върху която работите, ще бъде и различни настройки. Аз ще оставя горе-долу. Ето така. След което отново отиваме на Layers, на вашите слоеве. Ще вдигна малко нагоре. И така. След което виждате, че се е появило ето това нещо. Тази Layer Mask се е добавила. За да направим нов слой, обаче с въведените настройки, задържате на вашата клавиатура Ctrl, Shift, Alt и буквата E. И ето, забелязваме, че имаме вече нов слой с всички комбинирани настройки по нея. След което ще направим Blur. Отиваме на Filter, Blur, Gaussian Blur. Работата с Gaussian Blur има една много важна част и една много важна като условие и като изискване, за да се получи правилно вашият замъглен ефект. Как може да прецените колко да бъде радиуса? Значи до толкова трябва да бъде замъглен образа, че все пак детайлите му да се виждат основните очертания, в случая лицето, носа, т.е. трябва малко да намаля. Виждаме очертанията на ръцете, на тялото. Още малко ще намаля. Значи толкова, че да не се изгубват основните очертания на обекта. И така, в моя случай е 4,6. Окей. Cancel. Така. След което има няколко начина за това как да премахнем замъгленият ефект от лицето, от очите, от някои от частите, които не искаме да бъдат. Един начин е да отидем на Normal, да го променим на Overlay. Също хубав ефект, но в случай сега ще ви покажа един друг. Ще върна отново на Normal. Сега ще покажа друг начин, с който може да направите. Задържате на клавиатурата Alt бутона и отивате ето на тази иконка, която е за маск. Кликате и виждате, че на този слой, върху който работихме, се получи едно черно прозорче. И снимката се върна в началния си вид. След което отивате на Brush, избирате четка, която да бъде горе малко по-голям размер, да е толкова, и Hardness, твърдостта на четката, да бъде оставена на 0. След което Opacity по принцип ще ви бъде на 100%, в случая ние трябва да го намалим на между 20-50%.
И така. И след което с четката минавате тези части, които искате да бъдат замъглени на вашият имидж. След като приключим, отново ще направим тази комбинация от бутоните на вашата клавиатура, за да направим нов слой. Бутоните бяха Ctrl-Shift, Alt и бутона E. И става нов слой. След което отиваме на филтър, отново ще въведем Gaussian Blur. Отново същия радиус и кликаме ОК. И тук ще въведем от Normal, ще отидем на Overlay и вече намаляваме Opacity, изгледа, на между 20 и 80, много зависи какво искате да постигнете на вашата снимка. И 31 аз остава. И ето какво се получи. Ако си припомним откъде тръгнахме, този ефект и какво достигнахме, ето това е. Надявам се да ви е бил интересен урока. Това е много примерен и много прост елементарен урок. Вие можете да импровизирате и да правите от това, с което се занимавате, да правите направо вълшебни черно-бяли снимки. Добре, благодаря ви за вниманието. Дано да съм била полезна. Довиждане и до скоро!